Две неща преди да започнем с днешният клип. Слезте долу и приплескайте лайк бутона с силно положение, напишете коментар и се абонирайте, ако все още не сте го направили, и пуснете тази камбана, която се намира до subscribe бутона. Това е изключително важно, защото в противен случай YouTube става супер щупен и няма да ви праща нотификации за новите ми клипове. И второ, 3 години пакта. На 14 юли в Интерекспо център ще се празнува третият рожден ден на пакта. Там ще съм аз, там ще са всички членове на пакта. Знаете, просто става хаос, когато всички сме на едно място. И вие ще имате възможност да сте с нас. Ще си прекараме супер яко, ще се снимаме и всички тези хубави неща. Малко повече информация за самото събитие ще може да намерите долу в описанието. Но накратко, билетите се продават на самият вход на Интерекспо център. Ще струват 10 лева и ако сте под 14 години, тази цена включва и вход на родител. Но без повече задържане, нека се впуснем в днешният епизод на Fortnite и да разпукваме хора с новото невероятно оръжие. Вземи си. То му разказахме играта 72 на хедшот. Бой! Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. Днес приятели добавиха нещо супер интересно в играта и ако цъкна, ето тук на добре познатият ни News Tab, може да го видите. Това е Thermal Scoped Assault Rifle. Boom! Available now. Това всъщност трябва да бъде легендарният вариант на сега съществуващият Assault Rifle, който е в играта и не бие почти никакъв демидж. Само че чрез тази новата оптика би трябвало да може да виждаме нашите противници през стените, което звучи много, много яко. Но сега нека влезем в игра и надявам се да може да открием нещо подобно. Също така върнаха и Sniper Shootout мода, който вече е в своята трета версия, което значи ще има лудници и даже тук има ново 50 FPS. Тук ще го забелязах. А това е супер яко, защото 50 FPS може би е един от най-любимите ми модове, защото е noob friendly. Но, нека се впуснем в един тежък хатуш припуквейшън версия 3 майка. Добре, в момента сме в лобито, нека видим дали може да намерим нещо подобно. Да, поне има такива assault rifle-и. Не мисля, че има легендарни неща всъщност в това лоби. Въпреки, чайте малко. Ето го! Нека видим какво представлява. Само че не може да ги виждаме през стени. Сериозно? И се отваря доста по-бавно самата оптика спрямо нормалният assault rifle. Но пък по този начин всички хора на мапа стават свръх лесно забележими. Вижте му за там, ей така. Има и много як звук. Holy moly! Добре, това изглежда супер обещаващо. Нека сега да видим какво ще се случи в игра. Всъщност това ще е рано за игра. Имаме още 96 човек, майка ми. Това лоби не може да се напълни. Точно ли? Точно е колкото нормалния assault rifle сякаш. О, не, даже е малко по-криво. И стреля доста по-бавно. Ха, интересно. Добре, да нека видим статистиките. 36 демидж, добре, това е много. Fire rate 3,5, да, тук е 1,8. 15, 21, time. Добре, не може да видим всичките статистики, но вие ги видяхте. Ако сте заинтересовани, може да паузирате самата игра. Не самата игра, аз не мисля, че може да паузираме самата игра. Самият клип, искам да кажа. На този път, нека да скочим някъде, където не сме падали скоро време. И тук е на новото място, например. Не, шегувам се, разбира се. Нека скочим в един плезън парк. Да, ще направим един плезън парк набързо. За да видим дали там ще ни се усмихне късмета. За да намерим новият хатуш. Всъщност не, това трябва да има ново име. Хатуш си е хатуш. Хатуш е снайперът без оптика. Това трябва да е нещо малко по-различно. Добре! Видяхте в самото лоби, избрах си друг глайдер. Защо трябва да не пуснеш със стария глайдер, който между другото няма звук? И то само при мен. Мисля, че при всички останали има някакъв звук. Звучи като някакъв парпоръж 2 осмак. Но ето тук мисля, че има чест. О, не, тук има тук няма чест, тук има Valhalla мод. Има ли цигани в чата? Да, тук долу има тежко парти. Свинско парти, дами и господа. Чест. И това не трябваше да го чупя, можеш да се качим по него. А, ето, хатуш. Идеално. Между другото, хатуша смятам, че е супер удобен за този гейм мод.
Гейммемот. Валхала! Даже като почнем да танцуваме, тупци, тупци, тупци. Тая игра е брутална. Ай! Изрут скапан! Видяхте го как се скри. Ай! Ела тука! Твоята кожа! Знаете ли какво? Влизаме му на кирка! Ела тука! Айде! Твоята кожа, мише кожица, че ме стреляш с хатуша. Нека да запием тук една пълшенка. Особено когато са два хатуша, може да ги сменяме сравнително бързо. И да бием по зверски много димейдж. Но. А там има чест. Добре, нека да отидем да видим какво се случва тук. Ново оръжие, моля. Искам ново оръжие. Не. Автоматичен снайпер. Който между другото е полезен и малки пълшенки. Ако не си бях изпил сегашната пълшенка, 100% някой ще да дойде и да ме снайпне. Е така... тъпичко. О, ето го новото оръжие между другото. Охо! Къде си? Къде си, мама? О, често е също са отцветени. Някой също така има от нашото оръжие. Може да чуем в далечината. Не знам дали това има някакъв ефективен рейндж. Това ще бъде интересно. Да разберем. А, ето там скача. Там скача изрод в далечината. Добре, нека се качим тук горе, на тази каща. Как ме оцели той, бе? Как ще ме оцелиш, бе, изрод нещастен? Ааа, ма аз не скъпих. Знам ти, изрудските номера, ех, твоите кожи. Вземи си. Изрод. Изрод нещастен. Размазахме му главичката. Ето, затова си обичам хатуша просто. Няма друго оръжие като хатуша. Само с деца изхъбихме малките пошенки. Но проблеми няма, защото сега ще има хилнейшн. С неговите чаркове. Само че откъде да си взема материали е въпросът сега. О, той между другото доста чаркове е разсипал този. Ме предснява малко факта, че той се биеш с някой друг. Също има новото оръжие. Добре, значи това е доста често срещано. Интересно. Very, very интересно. И нека се взема още един снайпер и така да имаме за резерва. Та ще заредим всички хатуши и смятам, че е време да се отправяме към самата зона, за да не станат лудници тук. То между другото все още не знае как така ме припали от покрива направо. Ни разказа играта. А тук между другото има полстър. Ще вандалснаме. Нека проучим ест тук. Има ли изроди в чата? О, това няма никакъв рейндж между другото. Видяхте ли как просто кършумите изчезват? Но пък е добро, чисто и просто за да научим местоположението на нашия противник и после да го припалим с истински снайпери. Яко оръжие. Трябва да насечем малко дървета. Ха-ха. Да, определено ще насечем малко дървета, защото нямам никакви материали за строене. Тая игра между другото трябва да я спечелим. Не мисля, че имам по-добър снайперист от нас. Капа, капа. Да, може да не съм добър на самата игра, но когато снайпвам някой,
ми се получава. През по-голяма част от времето. Оттам видях някой да строи. Някакъв изрод. Стри блок. Ще отидем за да съборим блока. Между другото, тук не знам дали има експлозиви, но ако има експлозиви, това ще е супер яко. Може да правим някакви доста интересни неща с тях. И не трябват патрони за тази изручтина. Какво има там? Някакъв дроп? Нека отидем да видим какво се случва. В тази пещера. Да не мачки ми тази пещера. Дай то скамик тука. Мале, това не трябваше да го прави. Това беше супер много камък и изведнъж изчезна. О, ето го! Ха-ха-ха! Намерихме си хубаво оръжие. Златна Штоинговица. Чакай малко, къде е следващата зона? Къде е пусна тази зона? Леле, това е такъв трап тук. Добре, че се сетих да струя, защото иначе щяхме да станем на парчета. О, там някой се е катерил всъщност. Окей. Окей. Нека отидем да видим какво се случва тук горе. О, това е новото оръжие. Сякаш. Пъч, пъч. Пъч. Има ли изроди в чата? О, там някой се е разсипал отсреща. Много са жалки просто когато скачате и така. Не осъзнава ли, че много по-лесно да го оцеля така? Странни хора просто. Има ли изроди в чат? Там срещу има нещо като чест. Ха, къде ще пръщинеш ти? Изрод. Пръщути с някакъв свински. Добре, ме, къде снайпва тя? А, ето го. Вземи си! Това е толкова неточно оръжие. О, зона, не, съвсем забравих за тази зона. Ой, ой, ой. Ти си роза, ти си крем. Тука ще умрем. Ау! О, не, 14 човека останаха, защо? Поне дано някой е тук да се е разсипал. Или мога да му взема бандажите и другите неща за хилване. Тук стана такъв штоинг. Да му се не видеше. Съвсем не забравих за тази зона. Ще се изявам. И тя е супер далеч, да, така че не. Никакъв шанс просто да стигнем. Пръст нейшин имаше тук. Но пък успяхме да изтестваме това новото оръжие, което е брутално. Не смятам, че е време да направим една истинска игра. Не мислите ли? Още може! Тук всъщност има нови неща, които тук що забелязах. Така че знаете ли какво? Нека се хвърнем ето тук и да видим новото място, защото това изглежда супер интересно. Тук има някакъв мини стадион. Нещо, което имаше там до Tilted Tower, само че вече е преместено тук. О, не, всъщност е съвсем различна сграда. Мислих си, че това е сградата, само че е без покрив, но не, тя е коренно различна. О, не. Това между другото да, много тохли. О, тук има чест. Точно. Хатушт ми трябваше. Хатушт. Мен! Как ще ме взриви изрода нещастен? C4 в такъв геймод е днес на наистина много голям блок. О, не! Защо всяка игра има по толкова много пърдежи на това място? Искам веднъж да касна там и да разгледам какво се случва. Тъй като това нещо изглежда доста яко. Само че, къде има честове? Не може да има честове. Видях, че ето тук хората намериха доста лудов ето тази част на самия стадион. О, даже си харесах нещо. Какво е това? Автоматичен снайпер. Ела тук.
О, някой по-зналото оръжие! Сега ще му покажем само, че за какво сте прос. Това то ли? Естествено, че е новото оръжие. Как иначе? То му разказахме играта 72 на хедшот. Това е доста в интерес на истината. Не бих казал, че това оръжие е оверпауърнато, но сигурност е доста мощно. Мощничко го припукахме! И тук сега ще сложим една стеница и така. И ще издуем бидона. Как по принцип правим. О, това оръжие е... много, много найс. Така, погълнахме цял бидон, а сега... Има ли цигани в чата? Не, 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 клинджери! Добре, това беше върху него. Как не го уцели? Това беше битка и половина. Колко време се бихме само с един изрод? Нямам думи просто. Най-лошото е, че тайма още един. Който идва сега? Добре, ако поне не мога да го оцеля, нали ще е много добре, но малко се съмнявам това да стане днес. Само няма ми се барещините, братко мой. Ела тук, твоите кожица, миши кожица. Добре, това оръжие е най-кривото просто. Вау! Колко време се бихме с това, бе, О, боже! Това беше супер тежката битка, просто един стреляне оцелва, друг стреляне оцелва и така до безкрай. Но, трябва да се умитаме, защото зоната тръгна и... мисля, че ще ни ухапе. Тежко ще ни ухапе зоната. О, не, не чак толкова далече зоната всъщност. Ха-ха! Ура! Добре, останаха 28 човека. Този път искам да направя победа. Наистина. Ще е хубаво да направим една победа на снайперите, защото преди бях господ на този гейм мод. Мисля, че за един ден имах 5 или 6 победи и нещо от сорта. Така, много лесно може да кажем, между другото, дали има цигани в чата. О, тук някой е взел цялото обзавеждане на кащата. Безсрамници. Той сега взриви къщата, нали? Знаех си, бе! Знаех си, бе! Покажи се, бе! Покажи се, бе, Рианке! Ей... Дама се не беше! Толкова слаби понякога. Добре, зоната се затваря, имам ли нужда от такова? Да, защо не? Ааа, нямам патрони за него обаче. Нека ми в тези къщи дали има патрондаш. Патрондаш. О, честовица, найс. Найс, вери найс, вери, вери найс. Тук дали ще успеем да се хилнем на 100%. Така ще погълнем един полшин. Сега е този полшин, за да мога да си взема клинджернятите. Тъй като смятам, че те са много подходящи на този гейммод. Тръгваме да стреляме с някой от близко разстояние.
с донснайперионета и по едно време просто един клинджер на главата и така. Тука ми е се, там ще му направим. Ой. Дано следващата зона да не е далеч. О, не, май щупих честа. Не, той трябва да е тук, нали? Ето ви честа! Хатуш? Имам ли дужда от хатуш? Да, защо не? Нека си вземи един хатуш. Между другото, вижте Field of View-то на този снайпер. Някакво... доста странно е. Само че ще обера малко патрондажи от тези тук. Тъй като те ще са ни нужни и зоната е наблизо. Чудесно. О-о, тук някой е... някой е извадил просто цялата къща навън. Тук ми е се там нещо мига. Какво? Чакайте малко, това е нещо ново. Това е нещо ново, което не съм виждал преди. Какво трябва да е това? Бам! Някаква рампа. О, това ще е брутално, ако си вземем колечка. Добре, че го видях. Иначе изобщо нямаше да обърна внимание. Ако не беше тази лампичка там. Лампичката светеше! Вау, хала! Идвам за вас! Изроди нещастни... О, ето го е там отсреща. Поей ми си! Изроди нещастен. Тук за малко да се струшим. Тежко. О, тук всъщност би трябвало да има още една рампа. От това там е циганин в чата, сякаш. Циганин в чата, който не мога да оцеля. Интересно. Нещо подозрително. Какъв е този блок там? Ле-ле-ле-ле, какъв е този блок? Блок някакъв свински. О, тук има кютек. Как не го оцелих нито веднъж? Веднъж не успях да го оцеля изрода скапан. Донка панджи. Добре, не отваряше много смисъл. Но знаете ли какво? И ние ще сложим капан. Ето един перфектен капанец просто. О, даже сме си в зоната. Добре. Този път може и да имаме някакъв шанс за победа. Тук сещате ли колко интересна ще бъде тази битка? Зоната идва така, че трябва да се умитам. Охо! Не. О! Някой го пръзнаха с капанец. Добре, едно в едно е.
Бре, това ще бъде интересно, аз нямам абсолютно никакви материали, с които да строя. Няма да си дам изрод нещастен. Нямам нито материали, нито патрони. Тук положението е тежко. Не! Мамкаво, това беше толкова близо до победа, но дами и господа, надявам се този клип да ви е харесал, ако е така, искам тежко да изплескате лайк бутона, знаете как го правим, със силно положение, хатуш пат! Също така, ако все още не сте го направили, абонирайте се, пуснете си известията, благодаря ви, че гледахте и с вас ще се видим в следващия епизод за още скамазия!